Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, не забравяйте да пръснете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Влизаме да проверим и една от любимите ми статистики и виждам, че леко започва да се подобрява. Хората, които гледат без да са се абонирали, вече са 49,2%. Който си е пак горе-долу на средата, но аз лично се надявам нещо от сорта до края на годината да ги направим към 40%. Така че зависи изцяло от вас дали сте се абонирали или не. И последно нещо, което имам да ви казвам преди да започнем, е, разбира се, благодарностите към партньорите ни от WinBet и това, че ни предоставят промокодът HEX, чрез който хората, които обичат хазартни игри, могат да се възползват. Като използвайки кода при първоначален депозит, ще получите бонус до 100%, който стига до 200 лева или евро, при вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново до 100%. Кодът важи, само ако не сте правили депозит до този момент или акаунтът ви е нов. Вие не играете казино, ако сте под 18, а линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. А сега да видим на какви лудори ще попаднем днес. Знаеш ли този екип, който носиш? Опа! Да, Витушка мен! На Челси. Врай, какво знаеш ти за Челси? Ами, че са футболисти и че... Че са футболисти? Да. Си е футболен отбор, братле. Е, да, да. Добре, малко му помага. От Испания. Окей. Okay. Не, мислих так върху профила му. Как Испания, бе, брато? Носи екип на Челси и дори не знае от коя държава са. What? Ти ходиш на училище? Да. Кой клас си? Осми. Знаеш ли кой е най-големият орган в човешкото тяло? Да. Кой? Дробовете. Не. Кожата е, брате. Добре, знаеш ли колко бели дроба има човек? Един, два... Тук го разбирам, защото така пред камера... Малко си е гадничко, при положение, че аз съм пред камера всеки ден и като съм пред чужда съм като дърво. Така че да. Дроба има човек. Един, два или три? Три. What? Добре. Това вече не знам какво да кажа. Това за кожата окей. Ама за белите дробове, да кажеш, че имаш три бели дроба. Колко бъбърка има човек? Три. Къде се намира бъбърка? Тук. Я покажи, обърни се настрани към камерата. Тук ти се намира бъбърк. Сигурен ли си? Да. Това ще малко си го качи. На това момче му счупиха кръста. Според мен ще трябва да ходи на психолог след това видео. Той е могъщ цар. Най-умният Челси фен. Той май е 8-ми клас за 7-ми път. Е, не. Тактиката от Тривиадор, като не знаеш, пишеш 3. Да! И 3 му е любимото число. Mm-hmm. О, не, пак ли се върна, брат? Таман мислех утре да ходя из центъра. Я. Yeah. Спит реагира на Роналдо с неговото дете. Браво, Матео! Браво, Матео! И го фърли! Суууу! Мие ме виждаш така. Да. Аз съм Фиона за теб. Шрек. Мие ме виждаш така. Добре, това беше добро. О, тигре, тигре. Само че от Ариана Гранде. Е, не. Само и това не очаквах. Майко мила. Welcome to Paris. Моля! Добре дошли в Париж. Аз мисля, че този човек травмира хората. Между другото... Основното ми даскало, имах един приятел, който можеше да прави по същия начин. Само че това нещо да го направиш на публично място, наистина не трябва да имаш никакъв срам, не знам. Аз ти чубих потънал в земята след това. Когато си на крачка от успеха, какво ще стане? Малко я тапак. Ааа, краде бисквитки.
А не си ли на тати бисквит, а? Ау, на баща му? Да, една и няма да изкажа. Ха-ха-ха. Досадник. Апа. Взима една и да мълчиш. Хе. Дай още една. А, влиза бащата. И ся, какво става? От вас двамата отвори бисквитите, бе. Тати, аз не исках да ям. Той ги отвори. Аха. Исках само да си кусвам, бе, тати, наистина. Как се кусат бисквити? Ила са тук, ила. Ила. Моля! Що може да куса бисквити, сега ще изкуса и два шамара, според мене. Иване, излезам за няколко часа. Искаш ли нещо? Не, това ми е достатъчно. Абе, ей! Иване, лека! Излезам за няколко часа. Искаш ли нещо? Minecraft voice impressions. Give me the cow. Give me the villager. Пиче, цялата игра. What? Give me the pillager. Аз дори не ги знам тия звуци, пък камо ли да ги издавам. Give me the spider. Пиче, превъртял играта. Кой ме тука, кокошка гони куче. Аха, да, изгуби го обаче. И сега какво, кучето ще изплаши или? А, излезе от другата страна. Опа! Това си прави ебавка с кокошката. Ей, аз се дигни малко. Когато бащата на левака влезе в стаята и го види. А... Пустотиен! Да, тя как те спира направо? Е, сега, елай, обяснявай! Скри камера и всичко! А Еленко направо се напика! Ела тука, бре, моме! Стой тука при мене, мирна! Да те покажа в тиктокито, да те видят хората как ще те преобразя и тебе! Да видим! С тази госпожица не сме се виждали от февруари. Та и коса е раслата, прерасла. Като за начало ще трябва да се погрижа за този израснал корен. Пък ако не дай си Боже тая кошница да я изгорим с тоя изросител, с нула номер ще я острижем. Понеже ми остана бая от материала, и надолу ще я мажа косата с изросителято се е видяло. Абе, ано, аз нали не съм готова, че така с тая оранжева глава ни мога да си ходя. Споко бе жена, време е за боя, как ще те пусна да си ходиш във Враца така? Ако знаете какъв цвят си е харесала мамо, хайде сега де, ще го мъча, дано да се получи само, за цвета в кой. И аз трябваше да съм така, айде сега. Все още седи някакво леко сивкаво такова пепелно русо. Ама трябваше да съм сиво, обаче буквално за една седмица изчезна. Така че, я да видим как ще се получи на нея. 6.32 плюс 8.21. А за цвета по дължините смесих 11.02 и 11.20 плюс малко магия от мен. Добре. Е, че намирато това човече, все нещо му пречи, врата е бил беолял, така било и неудобно. Косата е още мокра, ама зор цвета да види. Стискам зъби, още малко остана. Колко време вече я правя таз, мадама, ще умра, ама още малко остана. Време е за снимки за ТикТока и Инстаграма. Добре изглежда. Няма да ме отвличат, в лом ще си остана. И цвета на косата като от снимката стана. А на вас харесва ли ви как направих косата на моята мадама? Другия път я Ела тука, бре, моме. Стой тука при мене, мирна. Следващото поединство реше за 1 милион. Това беше за 500 хиляди, така че... След още 500 ще се видим пак с боядиса на коса. Щото много хора не бяха разбрали каква е причината за боядисването на косата ми. Ако все още има такива, да. Още миналата година обещах, че за 500 хиляди ще се боядисам и го изпълних. Така че от сега казвам... За 1 милион пак. Ако някога ги достигнем. Зависи изцяло от вас. Децата могат да бъдат so random. Дура, шо си тъй втъкала, блядь.
когато детето ти се погрижи да спреш да си гледаш телефона. Какво ти е, дете? Що така се умърлучо? Щото ми се яде сладко и съм на диета, не мога да ям захар. Що не вземеш да станеш и еш да си направиш, що ние твоите дето ги дрънкаш от кога, без захар, шейкове ли, сокове ли, какво са, ами си седнал там да дремиш. Браво, ма бабо! И какво ще направи сега? Нещо с протеин. По принцип, каквото и да съм пробвал с протеин, никога не ми е харесвало. Айде, ела сега да видиш какво съм ти направила и понеже много дрънкам, май не си го разбрала, затова ще има нацепена бабка. А знаеш ли как се произнася марката? Single cell. Single cell. Бре, виждаш ли тук, че има ни семчици вътре? Знаеш ли от какво са? Защото вместо захар, вътре има истински плодове. И един час по-късно бабката започва да блъска. Той, ми извъртай думите, аз. Е, не. Жени. Кажи бе, то какво искаш? Че, слушай. Само слушай за ало. Ало? Кажи бе. Какво искаш бе, Тото? Тук сме в Пловдив и има 2000 човека в летния театър и хората искат да ти се обадят. Човека затвори. Да. Тарачко, какво искаш? Еми той! На Слави да му се говори. Господин Трифонов, I love you. Ги били, а? И ми паднете, като се върнете в София. Кога почвам работа при вас? Ще ми дойдеш, ти ще ми дойдеш. Аз мога още утре да почна. Почва, чакам те! Хайде! Кажи бе, Тото. Какво е това? Изпусна дистанционното. Бебе кран! О! Това беше добро! Що караш толкова бързо? Батко, на Германията бяхме. Оттам следваше автобаня. Мерген де взехме, както виждаш. И на жената нов пантелон му взех. И злато, злато също. Да. Ама ще го продавам, че не ми харесва. Е, крава си го, не лъжи. Ще ма свиняваш, обаче още не сме му свикнали, ватко, на Меркендеса. Той тос направо да не го пипнеш. Бастър, копче, хюлиган, гилди. Ом, ом, алди, малди, няма тънман. Гюле, гюле. Ще пишем. Що караш толкова бързо? Почти съм сигурен, че полицая не разбра и половината. Нали знаете светкавицата? The Flash. Да. Смисъл, много бързия. Така, един ден на светкавицата много яко му се приебал. И той мисля, мисля, ма не искал да ходи сам човек, защото е срам да ходиш на бардак сам. Те съм чул, нали? И някакъв мислил, окей, Батман, веднага отишъл при Батман. Батмане, моля се, страшно се моля, брат. Наистина, айде да отим някъде нещо, братко, трябва да черпя. Наистина, да отим на бардак някъде по барчета, еди какво си, студентски град, няма значение, човек, наистина няма никакво значение. Там си е бардак, вика. Не, не мога, човек. Обират ЦКБ-то на плиска, има много жертви, трябва да ги спасам. Качил се Батмобил и изпрашил. Е някакъв много тъжен. Мислил, пак сети се, Супермен, удари един спринт до Антарктика. Супермен, моля се, Батман ми отказа, брат, айде отим между епи, страшно много. Брат, не си назор, знам, човек, наистина, аз плащам, няма значение, просто ми се нави. Не мога, Светкавица. Брат, гърмяецко с водой, трябва да спасявам хората и литно. Изключително тъжен, Светкавица се върнал в Готъм Сити, разхождал се и видял на една пейка, чисто гола, с отворени крака и така, жената котка. И той ще отнале много бърз човек. Учил, свършил си работа и заминал. Защото, нали, има сетивата на котка, се оглеждала така, мачо не мога го види. И казва, шш, абе, не види ме, че усети ли някой да мина, абе? Не знам, ма нещо страшно ме разпори газа. Това беше 10 от 10 направо, за първи път го чувам, ама е брутално. Оф, натежа ми, Денис, ще подържиш ли? Оф, натежа ми, Денис. Понякога не е лесно да си мъж. Разкошен квартал на добро и на просперитет. Първо има си тунел, 450 метров тунел. Значи ти можеш да отидеш да видиш ЖК Люлин. Това е еманацията на София. Красиви, широки, петлентови булеварди. Имат си Била, имат си Лукойл.
Е, тук направих им Лидъл наскоро. Това е, погледни, ново строителство. Хубаво. Строи се, просперира. Имаше от другата страна. Еко, хората карат Хикс 6 Empower копеле. Имат билборди. Е, тук някой ще си направи гараж. Ще прави фарове. Значи най-хубавия квартал. Гледай, насякъде се строи. Големи, хубави, широки булеварди. Има метро, има локални платна. Красота! Това е такъв хубав. Имат огромен технополис, за да имат децата PlayStation-и. Погледнете. Зелени ливади, просперитет. Никой не продава кос в този квартал. Никой не продава кафе, вие господар в този квартал. Люлин, центъра на света. Копале, какво имаш? Така е. Много са ми интересни коментарите. Да видим. Люлин е Калифорния, Дубай, Нью Йорк и Токио на едно място. Дилър в Люлин звучи като храна в била. Осмия континент. Добре ли си? Мога ли се удари? Добре бе, нали с помощни колелца? Ето, ще го набия, тате. Лошо колело, помощни. Лошо колело. Ожули ли се? Не, добре. Не мърдай въпреки това, може да имаш вътрешни наранявания. Ало, 112 ли е? Детето ми падна от колелото, какво да правя? Пратете линейка. Моля. Не, пратете хеликоптер. Так, така, няма хеликоптер. Е, добре, те маумници 12 години, какво правиха? Аз за какво ги събирах всичките тези капачки? Искам хеликоптер на момента, ситуацията е критична. Вие давате ли си сметка, че детето ми току-що падна от колелото? Не, видимо няма нараняване, а може да има нещо вътрешно, откъде аз знам. Вие сте медицинското лице, не съм аз. Спокойно, тате, сега ще дойде линейката. Пратете хеликоптер, иначе ви пращам медиите. И преди. Пак ли падна, Белигра, пак ли падна, бе? Я ставай, веднага. Ставай, ставай, набия. Виж го Гошко как кара, бе. Той е 6 месеца по-малък от тебе, бе. Ставай ти кам, защото напочвам. Какво? Въобще не ме интересува, че се вижда кокала. Щипе ми. Това е на баща ти първака, не е купешки буклук. Това го помня с ракията. Аз за какво го купих? Това колело като само ще ми падаш, бе, а? Веднага се качвай на колелото и тръгвай да караш. О, да. А тоя крак, кой ще го вземе, бе, Лигльо? А! Дайте го кучето, защото блейш. Не ме интересува, вкъщи те искам на два крака. Той е крак, вика. Аз имах навика винаги, когато си сменям колелата, на първия ден да падам с новото. Ама всеки път. Така, когато си взех последното колело, буквално всичко вървеше перфектно. Викам си, ех, най-после няма да падна. И 20 секунди по-късно. Луп, паднах. Срамуваш ли се от това, че си ром? Ама, ясно, не срамуваш. Когато приятел ме изразни. А че си гей? А. Колеги, нали нямаше проблем да отговаря на тия въпроси? Какво става? Мът се спече. Ти си единственият човек в света, който хем е плешив, хем има мазна коса. Срамуваш ли се от това, че си ром? Ама, ясно. Не, стига! Защо? Това последното направо му щупи двата крака, ръце, глава, всичко живо. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до скоро!